Това е задача както на военните, така и на всички украински дипломати и всеки, който отговаря за комуникациите на международно ниво и който трябва да бъде в диалог с партньорите всеки ден. Зеленски подчерта, че има системи за противовъздушна отбрана, които могат да помогнат, но е необходима политическа воля, за да може Киев да ги получи. Националистическата партия Право и справедливост спечели най-много гласове на вчерашните избори за местна власт в Полша, съобщава агенция Reuters, като се позовава на Екзит Пол. Според проучването на Ипсос, партията на премиера Доналд Туск, гражданска коалиция, набира близо 32%, с 2% пункта по-малко от Право и справедливост. Коалиционните партньори на Туск, дясноцентристската формация Трети път и Левицата, печелят съответно 13 и 7%. Изборите са смятани за първи тест за проевропейската